Какво правиш, Тошко? А така. Вземи въдичката. Ги до тебе, бе, вземи въдицата. Я ми ги дай. Я ми ги подай. Подай ми ги, ма снимай. Чакай, сега ще ви покажа, батко, как лови риба. Тошко, Тошко, дигай въдицата. Сега ще ви покажа най-новия модел бъди. Чакай да съм махна фейно да стоиш. Това е снимай тук. Това е една пръчка се такава. А това тук е един конец. Тук е някаква шайбичка. Мисля, не? И един глис. Ама на този глис има такова малко водорасли. И сега се прави сега. И на майтап сега верно да дойде една таранка, баски. Да, бе, сега ще виж какво. Обаче тежестта ти е малко. И глиста ти плува. Така нагоре. Аз го виждам. Глиста, опа, нещо го смъкна надолу. Да, един луй с голем уста. Сега ще плъвне. Ще плъвне. Във филма. Кой мал? Мену за плъвне. Само да не падне. Благодаря. Лай. Мисля, че не. Ще видим до кога ще мислиш. Ой. Аз взех риба. Ой, направо за риба до тебе. Тебе ли? Ама точно запърди въдицата. Включих камера. Опа, кълбе. Опусти. Това заби, бе. А, не, патрен. Къде си? Къде? Къде бе? Тошко, Тошко. Потъна ми конец. Това е да случи въдицата. Леко вратоглав.